Здравейте хора, аз съм Benefius и днес ще говорим за най-добрите топ 10 канове в поредицата ми за топ 10 най-добри позиции. Какво да ви кажа за нея, малко по-странна е, може би някой няма да го добри, но все пак това са карти, които съм ползвал като канове на други акаунти и от драфчета. Така че започваме, като първия, който виждате вече на екрана, е Coutinho. Доста приятно изненада съм, заслужаваше според мен да е 5-5, но това е отдален въпрос. Карта е изключително щупена. Изключително щупена карта. Но SBC-то е прекалено скъпо, каквото и си говориме. И ако нямате достатъчно на трейдъва карти, не си заслужава да го правите, тъй като може да вземете нещо, което да върши почти същата работа. Но това е единствената карта според мен на Coutinho тази година, която е брутална. Всичките останали имаха много недостатъци. И затова намира място в топ 10. А и просто е готин играч. И на живо, и в играта доста добре се справя. Medium High Work Rate. Достатъчно за един кам. Но когато използвате кама на Comeback to Defense, няма да ви върши толкова работа, просто доста по-бавно няма си дава зор. Така че ако стила ви е да използвате кама и да се връща доста по-назад във вашата половина, тази карта не е за вас. Продължаваме към следващата картичка. Ами следващата картичка е Гризман. Нетипичният кам, може би в реалния живот естествено, но в началото ми се беше паднал 2 или 3 пъти дори. Трябваше да го ползвам. И какво да ви кажа, дори жълтата му карчика със слабия крак, поне за началото време на играта беше окей. Изключителен финес. Когато правите финтовете и анимациите, много трудно може да ви бъде взета топката. Футбърде карчиката за мен е много брутална, макар че наистина 5 уикфута на моменти не е 5 уикфута, особено когато правите финес с него. Но цената е достъпна, готина карта, доста мачове съм направил с нея, много ми хареса. И особено когато имате хубава връзка или усетите, че върви плавно играта, тази карта все едно е и получава някакъв невероятен буст. Много по-бърз, много по-бързи движения, много по-хубави удари, много по-мощни удари, как да го накажа. В смисъл, брутална. Хубава карта на достъпна цена, която може да ви свърши работа. Team of the Season също е много готин и там пък weak foot-а се усеща като 4 и не като 3. Това мога да кажа за Гризман, но ми хареса карта. Предполагам на всички ви е харесала и сте останали доволни от нея. Така че продължаваме към номер... Ами, Риат Махрез, драги зрители. Какво да ви кажа за него? Изключително счупана карта. И шейпшифтера, и тази. За мен може би заслужава да е 5-5 отново, тъй като смятам, че тази карта е достатъчно добра и изобщо този 4 уикфут трябва да бъде 5. Защото и в представянето му, когато го пускате да играе, когато е титулярно изменен, примерно, изобщо не си личи, че му е слава толкова слаб кръг. Но смисъл, този 4 не е слабо, но заслужава тази карта. И изобщо карчиката му заслужава да бъде 5-5. Включително подвижен, много хора. Това е стил като Меси, смисъл не може да играе на крило. Също в случая за разлика от Меси, той може да играе на крило, защото е достатъчно бърз. Но се усеща силата му на кам позицията тази година. Много повъртлив като Меси. Единственият проблем му е, че воркрейта му е медиум, един вид по-мързелив. Може да се каже, че е в фазите, но не бърка и някак си успява да я изстреля, въпреки че му бъркате между краката, въпреки че му правите такъли, въпреки че го натискате, то успява да насочи изключително силна, точно и не спасяваема топка. Така че тази карта заслужено намира място поне за мен в моята класация. И ако го имате, няма да съжалявате, главната му сила обаче не е толкова на крилото, макар че се справя прекалено добре и там, но най-голямата му сила е да играе като кам. Така че любов и мир за Махрез, невероятна карта и изключително интересен играч на живо. Така че продължаваме към номер 7. Ами, драйзлик и Пеле.
смисъл, по-вероятно да го ползвате като нападател, но доста хора го играят като кам и мога да ви кажа, че карта си е брутално добра на кама, тъй като все пак повечето хора бих предпочели, прямо да кажем, Елзеви в нападение, или Ернаев в нападение, или Кристиан Роналдо. А той като кам, когато си играе в определени системи, естествено, но карта е достатъчно брутална. Проблемът е отново обаче work rate, лек, medium high, но когато някой използват, отново казвам, кама да го връща назад. Тогава е проблема, но като цяло карта си е достатъчно брутална, цената е достатъчно брутална, която и версия да вземете, дори 9 единици хора. Мисля, че няма кой знае какво да съжалявате. Карта е много хубава, икона е, и това е Пеле, някакво получи да кажа. Няма как да го няма в класация за кам или за нападател. Просто ще е престъпление. Макар че се очакваше той и макар че карта ма 10 пъти поворот на Мардона му в играта между другото. Така че... Продължавам нататък. Следващият е един от любимците ми, Йохан Кройф, който тази година цената му е много силна, така непосилна, по-точно не силна, непосилна за много от нас. Брутална карта на кама, брутална карта и в нападение. И понеже work rate му е low high, това означава, че почти няма се връща назад. Но пък има уникалното движение, уникалния способ да се измъква, когато го изведете. Невероятен финишинг, невероятно позициониране, невероятен удар. 5-5 прави го изключително опасен, изключително брутален. Някакво повече да кажа за тази карта. Който е играл с нея, знае за какво говоря и... Просто е разкожа да се игра с така карта. Най-вече с Prime или Moment Prime. И продължаваме към следващият в класацията ми. Единствената причина така качка да е пред Кройф е защото я получавате безплатно. Съотношение цена-качество е получавате Кройф от AliExpress. Само че качественото от AliExpress, в смисъл не взимате някакъв буклук. Невероятен финес има, единствено това, че е 5 скил мус, нали, другия минус в сравнение с Кройф. Малко е смешно да ги сравнявам, но карта е изключително брутална, поне в играта е хай-хай, едно не изключително нещо важно. Палача ще ходи напред, ще ходи назад, може да се ползва, той си е бокс-то-бокс. За кама, когато можете да е комбек то дефенс, той ще се връща много дълбоко назад. Тази карта може да ползвате като втори CDM, като крило, като чист нападател. Брутална е, има свойство да отнема топките, независимо от оценките му на дефендинг. Някакси интерсепшена му е много, много, много добър. Затова тази карта намира място пред Кройф. И продължавам със следващия. Следващата карта е Черната пантера Елзебио, който е една от най-великите карти в фута. И за нападение, и за кам, където и да го сложите, това нещо е изключително животно. Така че съвсем спокойно мога да намери място. По-назад е в класацията, тъй като цената му е прекалено голяма. А има карти, които вършат почти същата работа, но все пак това е Елзебио. Да не се заблуждаваме. Това е Елзебио. И... Някакво получа да кажа. Брутална карта. Миналата година играх с Prime му. И мисля, че има около 1600-700 гола. Нещо такова. Така че го познавам тази карта на Изус и знам, че това е една от най-добрите карти. И като кам, и като нападател. Затова няма как да не бъде в някаква класация на топ 10 нападател или кам, просто ще е абсурдно. Продължаваме към следващите карти, които за мен са по-добри от Елзебио, Кройф и останалите. Единствено заради достъпната им цена, не заради друго. Иначе пред тях винаги бих предпочел Елзебио. Продължавам със следващите.
Ай, бих предпочел Меси, тъй като е доста по-достъпна цена. Естествено, зависи как играете в каква система. Тъй като трябва да знаете, че трябва да имате крило. Ако примерно си направя Дембеле, мога го сложа на крилото и да си използвам Меси. Няма да е никакъв проблем. Също така ще имат доста сила на Strong Link, тъй като идват от Барселона. Така че Меси ми е един от любимците 4-4, но това изобщо да не ви притеснява. Малките му кръчен са толкова бързи, финеса му е толкова смъртоносен, цената му не е толкова висока. Смисъл 2 милиона. Не е малко, но достатъчно добра цена, не е като 5. Не е като 14 милиона. Така че, окей. За Меси някакво повече кажем. Това ми е любим играч, заедно с Роналдиньо и Фернандо Мориентес. Така че някакво повече да говорим за този магиосник. Така че продължавам към последните два и защо съм ги предпочел. Единият е много ефтино излиза, другият просто си е една от най-щупените карти на тази позиция. Следващата ми картичка е Дембеле, просто някак. Имахте ли възможност, имат още възможност да си го направите, защото той няма да изчезне никога. Не се замислите, това е една от най-добрите карти, където му играе Кам, крило, нападател. Може да ви носи вода, може да се контузвате заедно, да се възстановявате заедно. Също така е площадата на компютърните игри, може да играете FIFA заедно, може да играе вашата Weekend Лига. Всичко мога да прави и винаги прави така. Той е окей с всичко. Искате да го закърмите на скамейката, той няма да се оплаква. Просто ще си играе на телефона FIFA Online или Mobile, така се нарича. Така че тази карта е брутална. Може да се ползва за всичко, което пожелаете. Също така обича да се контузва. Факт. Мисля, не е в играта, на живо. Сериозно, карта наистина си заслужава да се направи. Имам около 70 матч с нея и не съжалявам дори за миг. Брутална. Карва, подава, изключителен демараж, хора. Значи брутален демараж. Направо възродиха картичката 8-4, която беше гола, която в началото беше толкова щупена, че съм с нея като играех, местих Хулит, Фърдинанд, Буатен, каквото се сетиш. Направо се едно им чуш, че това играе защитник, който е в нападение. Премества, но от физиката не отговаря, дори на тази карачка се, физиката се чувства 99 по дяволите, не знам що. Просто и е логик, нали? Затова е толкова брутална, отделих прекалено много време, енергия за тази карта, след което ще направя кик-оф с нея 2-2 с него и ще се надявам да не се контузи. Така че продължавам нататък. Дали ще си вземете хедлайнера или Тимо да сизана, който обаче Тимо да сизана е малко брутална цената. За мен това е най-добрия камп тази година. 5-5. Просто брутален. Просто брутална карта. Аз ползвам в момента като камп обикновения на Неймар, защото така ми се и падна на два пъти антрейдъбъл. Не можах тогава да си позволя на времето, сега вече мога, но по принцип мисля да приключвам. Само да правя контент, някакви видеа, тъй като искам да взема почивка от активна игра на FIFA. Много ми дойдоха мачовете и времето, което отделям. Така че Неймар може би е най-щупения кан в момента. Лично мое мнение, изключително малко физика казват много хора, но като почне да, ако сте добър, как да кажа, играч, който му прави доста скилове, тази карта просто е брутална. И до ден днешен прожада е брутална, ако мога да имат, ако имате тило да си за и го ползвате като крило, като чист нападател, никакъв проблем. Дори на крилото го служите. Абсолютно бруталия е това. Никакъв проблем няма. Вкарва много. Това ако някой каже, че Неймар не може да вкарва, просто трябва да си изтрие играта, това е лично мое мнение. Неймар вкарва, Неймар дриблира, Неймар подава, Неймар се подиграва с хорската защита и с вратарите, Неймар се гаври с противниците, на Неймар не му пука, че на някой смята, че той не е достатъчно добър. Аз това и го казвам лично, защото съм гаври достатъчно с Неймар.
както и аз съм говорил достатъчно с Неймар. Така че Неймар е може би най-щупения кам в тази игра. И винаги е бил на достатъчна цена. Мисля, не говорим за хедлайнер и за Team of the Season. Говорим за жълтата картичка, говорим за първия му инфор и единствено. Тъй като беше и контуза и затова нямаше възможност, позволи пандемия и така нататък. Така че това е от мене. Ще направим едно видео и за нападателите, с което приключвам поредицата най-накрая след толкова много време. Мислих да доста по-бързо да я приключа. Надявам се видеото да са ви харесали до този момент. Дайте едно палче горе, да се абонирате за канала ми. Да отделите време да напишете някакви коментари. Ще се радвам много. И надявам се през FIFA 21. Какво казахте го? FIFA 21 по-точно. Да имаме по-нормални условия за игра. Да постигнем по-добри резултати, както аз, така и вие. И да се забавляваме. Най-вече просто да забавляваме, защото особено тази година това е FIFA, с което най-малко съм се забавлявал като игра. Не знам защо, може би имате преклено големи. Също нямах никакви очаквания. Както и да е, ще има отделно видео за това нещо. Довиждане и ще се видим със следващото финално клипче от поредицата топ 10 най-добри играчи на дадена позиция.